Превърнахме това в това след стотици часове работа и почти изцяло с поддръчни материали. Това е нашия спа център на село, който е оборудван с сауна, дървено джакузи, леден душ и топъл душ, но ако ви кажа, че всичката работа по този проект мина по план, ще трябва много сериозно да ви излъжа. Най-малкото на финал на предишното видео от поредицата ви показахме как за малко не се удушихме на първото палене на сауната. Мале. Мале, направо не мога да дишам. Може би се питате как стигнахме от това да гасим сауната с вода, за да не изгори, до готовия спа център, а може би дори се питате защо по дяволите изобщо правим спа център до плевнята на къща, която е готова да падне. Ако за първ път гледате наше видео, трябва да знаете, че това не е първият ни подобен такъв проект. Миналата година завършихме преобразуването на това бусче в кемпер заедно с моята вече годеница Марианка. Огромна част от този проект беше и баща ми, с който бяхме повече по грубите части, а Марианка беше по детайлите. Докато ние с Марианка нямахме търпение да го завършим, за да започнем да пътуваме, той нямаше търпение да се качи на къщата на село, за да започне с основите на сауната. Къщата ни се намира в село Сушица. Баща ми я взима през 2006 година само за 5000 лева, но както можете да се досетите, цената е била изцяло спрямо състоянието. Значи къщата като я купих, отгоре, не знам дали ще се видите, погледнах отгоре, беше пълна съборетина. Тук беха кочени, обрасло, покрива беше паднал на половината. Обаче основното, че имаше на етажа вода, имаше и ток. Другото трябваше работа. През цялото ми съзнателно детство помня как ходехме на къщата не за да си почиваме, а за да работим по нея и да я направим годна за живеене. Сега, 20 години по-късно, къщата си има покрив, вътрешна тоалетна, спалня и хол и най-важното, разбира се, механа. Може да не се движим толкова бързо, колкото пича от TikTok, но пък неговата къща няма спа център, нали? My 5,000 euro house is finished! Тази къща, заедно с буса, който направихме миналата година, са много ясно отражение на вижданията ни за живота и съм сигурен, че ще се убедите в тях до края на това видео. Това ли ще работя? И по това работихме, не ще работиме. Отзад има още. Отзад е квадратурата на сауната. Колко квадрата, вата, мата, лъчките. И така, след като си мислихме, че сауната ни е готова, по време на първия тест осъзнахме, че това изобщо не е така. Не. Какво? Мали! И тук малко е вгорел. Нека! Преди да ви покажем как я оправихме и как монтирахме останалите части на спа центъра, искам да ви напомня, че това е последното видео от поредицата. Преди него имам още 3 видеа, които влизат в детайли на това защо го правим и разглеждат всяка една стъпка от това да стигнем до тук. Сложил съм линкове към тях долу в описанието. Добре, да започнем с проблема с нагряването. Почти всички печки от този вид имат една клапа, която отваря въздуха към комина, за да може по-бързо да се възпламени печката. Съответно се затваря, когато печката е направила достатъчна температура и вече трябва просто да я поддържа. Ние тази клапа я махнахме, защото палчето, откъдето се регулира, остана под камъните. Така печката постоянно дърпаше въздух, което водеше до нереално високите температури и зачервяването на кюнците. Защо това е проблем? Мога да сетя за 1000 различни причини, но може би най-важната е, че кюнеца може в някакъв момент да се стопи и всичко да падне. Това го правихме като удължихме железото на палчето и го направихме така, че да излиза извън камъните, за да може да го регулираме отвътре в сауната. Отваряме го, когато палим печката и искаме по-бързо да се възпламени и го затваряме, когато вече видим, че стана напечено. Втория проблем беше, че бяхме наредили дървената облицовка прекалено близко до печката и на първото палене то взе, че обгоря. Тук решението също не беше сложно. Просто махнахме малка част от дървенията и останалото го покрихме с алуминиево фолио, за да може да разпръсква топлината. Така завършихме сауната и дървеното джакузи, но това беше само половината от спа центъра. Реално успяхме да добутаме спа центъра до едно ниво, в което последните няколко месеца си го ползваме. Това не означава, че е готов. Единственият вариант да сложим леден душ и нормален душ е на тази стена тук. Обаче, както може да видите, тази стена е най-далечното нещо от равна. Освен това, това е стената на плевната и не можем просто да започнем да дупчим тухлите, да захващаме неща за нея. Така че ние имаме един друг план за нея, който се надява да сработи, но
Все още не знаем дали ще успее. И разбира се, с нашия късмет в момента започна да вали дъжд и работата ще върви една идея по-трудно. Но решихме, че този проект не може да продължава за винаги и трябва да го завършим. Затова си сложихме крайна цел за след точно 7 дни да направим грандиозното откриване на спа центъра, който ще има сауна, дървено джакузи, външен душ и леден душ за най-смелите. Чака ни много работа и нямаме много време, затова ще започнем с прекарването на водопровода от вътрешна страна на плевната, където това е последното място, за което е пригоден такъв водопровод. Но разбира се, ние ще го пригодим и ще го направим така, че да работи. Това ще моля да го изкараш. Между другото, също нещо направихме и с буса. Поставихме си крайна цел, за която дори си бяхме пуснали отпуск от работата. Още докато буса беше само на панели. Има един закон, който твърди, че работата ще отнеме точно толкова време, колкото и позволиш, а ние изобщо не бяхме оставили достатъчно време. Това, което бяхме измислили като решение за кривата стена, беше да направим дървена рамка, за която после ще мога да закачаме панелите. Определено звучеше по-лесно, отколкото беше наистина, особено като си има на предвид за какво трябваше да ги захващаме тези дървени летви. Заваляваше по-силно, сме примерно да приберем кабелите, но преди това, може би видяхте тия панели, когато правихме рамката на стената. Да обясним защо ще ползваме такива фалшиви стени за стената. Реално е много по-лесно, отколкото да го измазваме наново ние. И никога няма да го получим толкова гладко и толкова добре. И тая рамка, която я правим, за нея ще закачим такива панели, а там, където е душа, ще е малко по-различен панел, но пак някакъв ПВЦ подобен панел. Като цяло те са ни мярката, къде точно да сложим летвичките, сме ги сложили така, че за да може да ги захванем най-лесно и сега остава просто да ги наредим. Работата ни вървеше, но типично по наш стил, времето се развали. Само и градушка не ни беше валяла, докато работим по някой проект. Моля. Имаме по-малко ценица да финализираме цялото това нещо и времето, както винаги, не е на наша страна. Хубавото е, че горе-долу знаем вече как ще наредим нещата по стената, знаем кое къде ще сложим. Лошото е, че трябва да го сложим, което е истинската част от работата. Но това няма как да се случи на такова време, просто не е възможно. С наближаването на финала все още имахме едно неизвестно – ледения душ. След всичкия този труд, който хвърлихме по останалите компоненти, не искахме просто да сложим една железна кофа за леден душ. Поровихме се малко в интернет и намерихме уникални варианти, но както може би се досещате, не бяхме планирали толкова голям разход на финала. Ако вече не сте забелязали, обичаме с малко да правим много и това може да го видите в сауната, например. Там под пейките сложихме обикновена дървесина, вместо тази, която е за сауни, просто защото няма да се вижда и така спестихме малко материал. Баща ми вече се беше отказал от такъв душ и без нищо да подозира, ние с Марянка се свързахме с хората от Аква Център. Това са същите хора, от които закупихме джакузито, след като ни направиха оферта, просто защото им пречеше в шоурума. Същите хора, които ни доставиха дървения материал за сауната и изкараха брат ми от канавката, когато отиде да вземе доставката. Писахме им, за да им разкажем малко повече за нашия проект и да ги помолим за един леден душ, за да го завършим и да сбъднем една мечта. Не можех да повярвам, когато ни върнаха отговори, ни казаха, че те всъщност с интерес следят поредицата и ни се възхищават на това, което правим. Освен че се съгласиха да ни предоставят ведрото, ни поканиха на пълна обиколка из техния шоурум, където се криеше нещо, за което все още съжалявам, че не си бях взел бански. Заповядайте да ви покажем какво сме успели да спретнем ние тук около себе си. Започнахме обиколката с външната част на шоурума, където ни показаха нещо, което виждаме за пръв път в живота си. Това джакузи пуска кислород в толкова малки количества, че практически отцветява водата бяла без никакви препарати. Обясниха ни, че това е много полезно за ставите и за синтезирането на колаген, което веднага хвана интереса на Марянка. Леко не те дръпна. След това продължихме вътре, където са подредили етажите на нива. Най-горното ниво е раят на джакузитата. Не вкарват обаче каквито е да е било джакузита. Всички са на марката с най-висок клас в цялата индустрия и са произведени в Европа. Точно такъв тип джакузи ни предложиха на първото посещение, но баща ми не поддаде. Да, това исках да кажа. Да, защото в крайна сметка ние населваме толкова много дърва, а ти не, че думите няма да ги забравя. Кабе, си струва човек, вика, това е, тук това е, викам, супер, викам, да изчистим първо бокуците с едно такова, какво ще си вземем електрическо? На второто ниво бяха подадени компонентите за хора, които нямат място за цял спа център или джакузи, но искат да предадат това усещане в апартамента или банята си.
подземието се криеше цял спа център, изграден само от продуктите, които предлагат. Но това, което най-много ни изуми, беше Swim спато. Марянка, ти ще се удавиш от това тук. Гледай какво става тук. Това си е басейн. Това е наполовина джакузи, наполовина море. Достатъчно е дълбоко, за да се потопиш целия и дори има джетове, които циркулират водата, така че да може напълно спокойно да си плуваш в него. Това си като една яхтичка. Просто бяхме изумени и веднага ни хрумна къде бихме го сложили, но първо да мине сватбата. Сега като го казах, ако ви е интересно да видите как се организира сватба покрай такива проекти и пътувания, оставете ни по един коментар долу и ако има достатъчно желаящи, ще направим едно видео, в което ви обясняваме. Ще ви дам една малка подсказка. Марианка организира почти цялата част от сватбата, но има и някои неща, които аз съм ги избрал. В шоурума на Аквацентър наистина видяхме неща, които не сме и предполагали, че съществуват, но като всеки бранд, който се опитва да предлага такова качествено и върхово изживяване, са изправени пред много трудно предизвикателство. Имаме доста тежка битка, която водим с вносители на джакузите, които са основната част от бизнеса ни, предимно от Китай. Това, което предлагаме всъщност съоръженията са изработени на джакузите в Европа, сауните са от Естония, джакузите са от най-големия европейски производител Велес Унгария. Понеже законите са доста по-сурови, бюрокрацията е доста по-стегната, е по-трудно да извадиш продукт на пазар, защото той трябва да мине много отсетки. И това го прави съответно по-качествен, за сметка на почти безконтролния внос от басата Китайска народна република. За финал, Марианка си хареса някои бикови масла за сауната и получихме последното парче от пъзела на нашия спа център като подарък. Безкрайно сме благодарни на хората от Аквацентър, защото още от първото посещение, непланирано и дори несъзнателно, те ни помогнаха да превърнем една мечта в реалност. Въпреки, че все още си беше студено, хванахме една идея по-нормално време и започнахме да захващаме последните компоненти, като започнахме от топлия душ. То не е сигурно, че ще стане. Марианка е отговорни кухня днеска. Тези са за Любо, защото той обича чисто место. Стената ни е почти готова, но нямаме две от тези плоскости още, за да довършим изцяло, които трябва да ги сложим тук. И трябва да ходим да ги купим. Но за да довършим работата днеска, ще сложим оградата отгоре над сауната на тази площадка, която в началото решихме да оставим за релакс зона. И междувременно сме напалили сауната. В момента не мога да видите, обаче печката гори, сложили сме тази марина, за да може ако пръсне вода, за да не изпука стъклото. Оградата най-после е сложена. На клип ще изглеждаше една слагана за няколко секунди, но ни отне около час. И с това обаче ще приключим за днеска, защото нямаме другите материали, които ни трябва да довършим всичко останало. Здравейте, приятели! Прекарахме 20 години да докараме къщата до етап, в който може да се живее в нея и само за няколко месеца направихме цял спа център до плевната. Когато го кажеш така, изглежда малко нереално и със сигурност ние не сме приключили с реставрацията на къщата, това е само началото. Имаме много интересни планове за тази къща, но трябва да знаете, че това е проект предимно на родителите ми. Те са направили мисията на живота си да прекарат почти всяко едно свободно време на къщата и да стягат каквото могат. Те постоянно са там и всичките неща, които ги правят, не можем да смогнем да ги снимаме, затова и някои неща трябва да останат непоказани. Въпреки това, ако ви е интересно да гледате как реставрираме тази къща, оставете ни по един коментар долу и може да им купа по една камера да ги науча да записват, за да може да качваме повече видеа. Едно нещо обаче остана неразкрито. Ако сте стигнали до тук, не се притесняйте, сега ще ви разкажа, но искам да ви помоля за малко услуга. Над 60% от вас не са абонирани за канала, което кара YouTube да си мисли, че видеята, които правим, може би не стават. Да харесате видеото и да се абонирате за нас е напълно безплатно, за което много искрено ви моля, за да може да продължаваме да правим такива видеа в бъдеще. Надявам се да не искам прекалено много от вас, а на отговора на въпроса, как това отразява вижданията ни за живота, отговор е много прост. Не винаги имаме възможността да си позволим нещо. В такъв момент обаче ние не се примиряваме с това нещо
а започваме да работим по него и в някакъв момент в бъдещето, по някакъв странен начин, животът ни дава това нещо, което сме го искали, но чак след много труд и пот. Това е нещо, на което са ни научили родителите ни и се опитваме да ви го предадем и на вас чрез тези видеа. На всяко нещо му идва времето, така че ако времето при вас още не е дошло, единственото нещо, което може да направите е да продължавате да работите към него. Най-после можем да кажем, че си направихме сами спа център на село.